Днес ще добавим техническо обслужване към автомобилите. В меню Автомобили имаме техническо обслужване, където имаме бутон за добавяне. Тук може да си изберем автомобила, като тук са си разделени на транспортни единици, влекач и ремарке. Имаме километраж на обслужване, като може да ни напомня по километраж за следващото обслужване, ако е примерно за смяна на масла. Когато достигне километража, ще ни сигнализира в напомняне. Този километраж го взимаме от анализа, когато правим отчет на автомобила, или ако се свържеме към GPS доставчика. Следващото, което имаме, дата на извършване, фирма, където е извършен. Тук в техническо обслужване обикновено пишем, ако е извършен в друг сервис. Не обслужваме сами автомобилите. Ако обслужваме сами автомобилите, имаме цял модул сервис, където ще го покажем в друго видео. Имаме вид на обслужване, примерно ремонт на двигател, номер на фактура, допълнителна информация може да пишем точно какво сме сменили. На ремонт, примерно нещо. Цена на ремонта, пишем единствено в евро. И разсрочено, това е когато е по-голям ремонта, може да го разсрочим в бъдещето, т.е. да не влиза в един отчет в един месец като разход, а да влезе последователно в 12, 16 или друг месец. Тук имаме едно поленце обслужен, него го избираме, когато вече достигне километраж и вече сме го обслужили и добавяме ново напомняне. Следващото в техническо обслужване, каквото може да следим, е историята. Може да следим по автомобил. Може да следим, примерно, много фирми си пишат за акумулаторите и могат да следят кога са сменени акумулаторите, дали са в гаранция, от коя фирма са взети